Здравейте, приятели! Много от вас ми писаха, че искат да направя вегетарианска супа, която да е подходяща както за ежедневието, така и за малко по-специални поводи, за вашите любими хора. И затова днес реших да направя зелена супа от аспержи с гъбено пюре. Лесна е, бърза е, доста ефектна и се надявам да ви хареса. Давайте да запретваме ръкави и да започваме. Необходимите ни продукти са аспержи, чесън, зеленчуков бульон, лук, лимон, мащерка, хляб, олио, сметана, спанак, бяло вино, гъби, сол и пипер. Заемаме се с аспержите. Първо отделяме 4-5 броя аспержи, само върховете за плейта. А останалите ги режеме на колелца за самата супа. С белачка от една аспержа отделяме няколко обелки и ги слагаме в студена вода. Останалите аспержи ги почистваме добре. Слагаме касерола с вода за бульона, след което нарязваме на купчета лук. Във врящата вода слагаме бульона, слагаме тигана, малко мазнина и започваме да задушаваме лука. Няколко купчета мазнина и много е важно да пробваме виното. Ако е окей, продължаваме. Добавяме виното, добавяме чесън и бульона. През това време, докато къкри, заделяме 4-5 гъби за плейта, останалите ги нарязваме на ситни филийки. За пюрето от гъби ще ни е необходима още една глава кромит. Добавяме аспержите към бульона, който вече е редуциран, малко масълце, разбъркваме и включваме другия котлон, в който задушаваме лука и гъбите в мазнина. Добавяме пак 2-3 бучки масло, черен пипер и сол. Когато аспержите омекнат, добавяме и сметана. Няма да слагаме вино, за да редуцираме гъбите. При аспержите добавяме спанака и го изчакваме съвсем малко да омекне. През това време пак сметана при гъбите. Ето така трябва да изглежда. Нашата супа е готова за пасиране и се заемаме с нея. Слагаме в блендер и разбиваме 2-3 минутки. Накрая добавяме купчета студено масло, за да монтираме супата. Прецеждаме я в басан. През това време гъбите са готови, понеже не сложихме вино, слагаме лимонов сок и след това пасираме и тях. Слагаме в ботъл с помощта на фуния. Заемаме се с хляба, зехтин и риган. Подготвяме го за фурната да го изпечем на крутони. И за месоядните, разбира се, бекон към самата супа. Във вряща вода бланшираме нашите аспержи и в тиган с малко мазнина добавяме гъбките
трябва да получат приятен кафеникъв загар. Вадим аспержите в студена вода. През това време наблюдаваме гъбите, масло, мащерка, черен пипер и сол. Разбъркваме хубаво и на финала лимон. Нашите гъби са готови за плейт. През това време е станал и бекона, и филиите хляб. Да се заемаме. Отцеждаме аспержите от водата. Разделяме ги на две половини. Може да подредите чинията абсолютно по ваш вкус, по ваше усмотрение и въобще да не се притеснявате. Идеята е да изглежда добре, 1/3 от чинията да е взета с аспержите, гъбите, гъбеното пюре, а 2/3 от нея да бъдат взети от самата супа. Народе, това е моето предложение за супа от аспержи. Доста е вкусна, доста ефектна и би изненадала приятно всеки ваш близък и приятел, който ви дойде на гости. Пробвайте я и ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ми пишете, веднага ще ви отговоря. Бъдете здрави и се обичайте!